Добър ден, уважаеми зрители! Аз съм Петър Василев и заедно с моя колега Андрей Демирев коментирам матчът между отборите на Милан и футболен клуб Барселоната. Матч, който на полувремето се развива при резултат 1-0 за Милан. След великолепният гол на Марко Бориело, юношата на Милан, много добър футболист, видяхме това и сами се убедихме. Тук до мен е Андрей Демирев. Андрей, какво ще кажеш за първото полувреме? Добър ден на всички зрители. Трябва да ви кажа, че това първо полувреме Милан показа наистина добра игра. Не може да се отрече, че Карло Анчелоти е подредил много добре състава си с един изключителен италиански прагматизъм, какъвто сме свикнали да наблюдаваме по италианските терени. Това става и тази вечер. Виждате как много хитро Пирло изсипва топката в малкото наказателно поле. Нека не бъркаме терминологията, Андрей. Няма такова нещо като малко и голямо наказателно поле. Казва се вратарско поле. Нека вече не правим тези грешки от миналия век. Да, действително, така се нарича. Наистина, не бива да бъркаме по този начин терминологията. Мисълта ми беше, че с тези изсипани топки в малкото просете във вратарското поле, това създава много положения за бързите, остри нападатели на Милан, Инзаги и Бориело, и видяхте как Бориело засече едно такова центриране и накара 80 000 зрители на Сан Сиро да изригнат. Извинявай, че те прекъсвам, Андрей, но сега с колегата Стамен Гюров ще се включим пряко от съблекалнята на Милан. Искам да чуем какво ще каже Карло Анчелоти на момчетата си. И така, Стамене, чуваме ли се? Чуваме се, Петре. Ето сега аз ще ви пусна и пряка връзка от съблекалнята на Милан, където Карло Анчелоти надъхва своите момчета за второто полувреме. Опа, айде малко там след с приказките. Гатузо, Пирло, опа, слушайте ме малко. Момчета, от сега нататък времето работи за нас. Пак го казвам, времето работи за нас. Значи, при всеки аут, тъч или фаул, времето работи за нас. Питайте съдята, бе. Правите са на тарикати, бе. Времето работи за нас, бе. Питайте съдята, от тук ли да изпълнят, от там ли да го изпълня? Айде малко, момчета. Айде, водим в резултата, спокойни бъдете. Руса вече няма, второ полувреме. Тъй, че не искам никакви проблеми. Тъй. Айде, свалете малко калците, бе. Свалете малко калците. Дръпнете корите, разпуснете краката. Айде. Айде, този матч трябва да го вземем. Водим в резултата. Пирло, какво бе? Какво бе? Аз ви приказвам нещо, ти ми си говориш там с Гатузо. Ей, момчета. Айде малко по-сериозно, бе. Айде малко по-сериозно. Какво сега да обсъждате? Сякаш не те са виждали, бе. Тей. Ще направя една смяна на полувремето. Инзаги, ти излизаш, влиза Джилардино. Джилардино, спокоен бъди, Руса вече няма. Отляво, отдясно, с Бориело, Пирло ще ви я дава на малкото наказателно поле. Там искам да я отигравате с глава. Още един гол трябва да мисля, че можем да я вкараме, но времето работи за нас. Дори да не успеем, питайте съдята. И друго много важно нещо. Някой чуе ли ма, че викам по него, да знае, че е сменен. Да знае, че е сменен. Само да ма чуе. Чуваш ли, Шимич? Само някой да ма чуе, че викам по него, да знае, че е сменен. Коста Курта, ти спокоен бъди, както винаги, на 45 години си, младо момче си, командваш отбраната. Сигурен си. Пешо!
Връзката прекъсна с съвлекаването на Милан Пешо. Съжалявам за този малък проблем, но и без това почивката е към края си, така че нека продължим с програма от студиото. Да, действително, нека продължим с програма от студиото. Виждате, и Карло Анчелоти, опитен треньор, но и той бърка терминологията. Какво да се прави? Да, действително, дори Карло Анчелоти сбърка терминологията, аз ли няма да я сбъркам? Андрей, това не означава, че ти трябва да я бъркаш. Карло Анчелоти си знае най-добре за него си. Ние тук сме длъжни да работим с най-важните изрази, така че... Това не те оправдава, Андрей, но нека се съсредоточим сега към второто по време.